Да, има. В смисъл тук да му вземем, ако трябва да го храним. Ами ние тук още не сме установили дали има, така че тя в специална лаборатория се установила това нещо. То си пролича, ако има, нали? Да. Ще го кажа на докторката, ще попитам. Според мен е окей, бе. Не ме питам. Той спи. Остави го. И да остави го това за после. Нека така на една страна да бъде. Ето така, когато не се е оригнал на една страна и ако не се държи, виж, погледни ме само. И така защита. Има и специални възглавници, които се слагат тук. Не го дигай сега, не дай. Това да ми се разпишеш. И так си ближи това, където си такова. Хайде заспивай, Мишо. Магдалена. Ето, подпис. Утре няма да ви изпитат, вие сте сега, да кажем. Значи към 10 дни. Ще дойде пак, да. Ще ти взема тук. Аудиторията ще го изкъпа и ще контролира. Това ще е сутринта. Или да видим както сутринта. Да видим. И тогава. За обяд може да не... Ама къпането дали може да присъствам да се уча или... Не. И го изкъпа в отделението. Няма как да няма. Няма, тук в стаята е по-студено, там имаме пускаме радиатори. Но ако аз дойда в отделението. Много рано в 5 часа сутринта. Не дали ще ви е удобно да дойдете. Значи някой ще ме учи да... Няма ли кой да помага вкъщи? Има, майка ми ще ми помага.